Враца бе домакин на първото организирано обучение от местната структура на Младежкия информационно-консултативен център. Участие в него взеха ученици на възраст от 15 до 19 години от 5 врачански училища. Срещата бе открита от кмета Калин Каменов. В приветствието си към участниците той подчерта, че младежките политики трябва да бъдат акцент за всички и младите хора не трябва да се страхуват да дават идеи и да търсят комуникация с институциите. Лектор в рамките на инициативата беше доктор Борислав Цеков. Той запозна учениците със същността на структурния диалог. Възможността младите хора във всяка една от държавите членки на Европейския съюз не просто да имат условия да кажат своите идеи, мнения, искания, потребности, но и техния глас да бъде чут от властите, първо на национално ниво, а след това, което е още по-важно, от страна на европейските институции да се превърне в европейска политика, приемана и от Европейската комисия, и от останалите институции на Европейския съюз. Младите хора, които се включиха в обучението, бяха категорични, че представеното им ще бъде от голяма полза. Според тях обаче е важно да се наблегне на прекия диалог и работата под формата на практически занимания. В момента игрите, които се ставят в залата, са много по-интересни, тъй като може да комуникирам с останалите деца, които се намират в залата и да обменяме информация и интереси по дадената задача и да я изпълняваме заедно. Координаторът на Младежкия информационно-консултативен център Диана Стоилова бе категорична, че за по-малко от месец от създаването на структурата, подрастващите от Враца са отворени за съвместна работа и сътрудничество. На този етап съм доста впечатлена от участието на младите хора. До сега, където и да бях по училища, различните структури на младежите, не получих никъде отказ. Всички приеха с голямо любопитство и интерес въобще идеята за центъра. Много съм щастлива от посещението, което се случи днес. Надявам се всеки следващ път да е все по-добре. В своята бъдеща работа центърът ще заложи на индивидуалните консултации и е отворен към младите хора, които могат да потърсят съдействие по различни проблеми.